Zero black dress, don't jeans on I get one up to home that you trust. Някои могат, други не могат. Защо? Yeah, hey, club 안에서 119은 급식 ladies with the black G만 쳐다봐 여자들을 좋아하는 style you know filthy 우리 더러워질 거니까 yeah. Изглеждам по картите. Гледахме здрач, в момента е 2 часа. Гледахме го до края. Аз си поревах, той се поразчувства. Да. Много се опича. Беше много як филм. Не знам къде се намирам с примесъл. Но какъв минава грък. Говоря китайски. Тя порева. Имам това да правя още. Не ми се занимава. Пах тя като вълчиш стане. Той вече втора част, втори ден. Да. Така високата ми всеки ден. Шест. Трудно. Окей. Вече като слизаме от кораба, таксито лично ни чакали. Трябва го извикаме, не знам. 5 минути сме оттам. Ама си оживеем пеша. Да? Какво пеша? Какво пеша, бе? Защото съм с куфър. Звънна? Не, тя ми звънна и ми каза, чакай, жасто ми звъни. И какво стана? Вие двете, ти ще носиш чаничката, тя ще носи Макс. Спря ми телефона. Ще ходим пеша. И те ще носят по една чантичка, Макс, аз ще нося това с тежката ми чанта. Аз ще ги нося всичките неща. Hello! Къде сме, бе? На остров. Мала е при Яни. Яни е моя втори баща, който не знае. Сега отиваме да се изкъпем. Да, вчера след кораба не можах да запиша, защото бяхме Бяхме супер. уморени. По-рано, отколкото се очакваше. Да. Но... Както и да е, сега отиваме на плаж, че нищо не виждам за тези очила. Спирам от този клипче, защото искам да гледам планината. Айде. Здравейте. Как е? Къде отиваме? Яни. Да, сега отиваме малко да побачкаме. 2 часа да помогнем на майка ти, на Яни. След това отиваме малко да пинем. После ще хапнем, после ще пинем по няколко коктейлче. Няколко коктейлче, те късо мухито. И Аз едно да е кирин се. примерно. И сме We need Топ. alcohol. We need... направо тази тропика тук. Ме радва много. И мен. Ей, В момента е следващия ден вечерта. Малко забравихме да влогваме. бехме много изморени. Сега хапнахме това. Свирихме се едно хубаво. Сега ще преминем Тъншайн да опре някои руки, после ще нахапим нещо сладичко и се разходим. Живот си живее. Искам да пия. И затова пия. И после пак ще пия. Надявам, супер много се надявам. Не ми е зле, човек. Заобщо не ми е зле. Тук някакви цветя, работи. Тя от тя някъде, не знам къде. Да, трябва да се обръсна, да се оправя, защото пак ми стана гадна мрадата, както не знам. Тей, сега се навечеряхме, отивам да се преберем, да кача клипа на Виктор, да се върнем насам. Ще ходим да пием някъде, някакво купче или не знам какво е, ми пука. Утре би трябвало да наема някакви колела, да обикалям малко острова, че те на едно място ми макет. После ще се включа, ако има нещо интересно, ако не е чак утре. Айде. Добро утро. Вчера направо се прибрахме, легнахме, пуснахме един филм и заспах. Нямахме особено енергия, желание, каквото и да е, да правим каквото и да е друго, освен да лежим. Сега след половин час мисля, че горе-долу ще ни закарат на плаж някъде, нямам идея къде, пия с кафето. Какво друго? Мисля, не иска ли утре да обработя единия влог, който е единия ден, защото нямам какво да правя май. Не знам, ще видим. Пия си фрапето и пак спирам клипчето, се видим после. Къде сме сега? При Яни. Да хапнем, отиваме на плаж. Искаме да се печем, като месото, където е на шиша и се пече на огъня. Да, сме на шиша и ще се печем. Уж чакаме. По-рано казах, че ще ходим някъде, няма ходим там. Утре ще ходим, сега ще отида да питам за тези мотори. Да, моторчетата, АТВ-тата, да видя колко струват. Да наема едно. Ако успея човек. Яко влог. Ако имах едно GoPro. Ама няма. Хайде.
Къде сме? В момента сме на едно много хубаво заведенице на остров Клерос. Пиваме коктейлче, декерито ми е брутално и неговото мохито също е много хубаво, така че препоръчвам ви. Казва се Скипър. Да, мега якото е. Топ. Сега пак ще включим. Как сте, другари мои? Не сме влогвали от ден или два, нямам идея. Много ни мързи за жаства. Защо се сещаме да влогваме? Боли ме да заболява, много тежко главата, сега ми се ви свят, не знам що. Както и да е. Ходих да си купя едни цигарки, даже не знам колко дадох. Просто зададох телефона, сигурно 4 евра. Нещо подобно бе. Надявам се да не се изгубя, защото тръгнах по напълно различен път. Абе, намерих си пътя. Сета. Добре. Трябва да обработвам влога на Виктор до вечера, трябва да бъде готов да му го пратя. Ще видя нашия кога ще го обработя, дали ще го качваме. Все още не знам. Дали ще се за нас, дали ще го качиш някъде. Не знам. Намерих се откъде стигля музичка за влогове. И сега трябва да си платя 10 евра абонамент. Не, първо имам 30 дена фри трайл и тогава чакам. Което е найс, в момента минавам по една пътечка много гето. Ма е страх да не ма захапи нещо. Че отгоре може някоя змия да има, на земята може някой скорпион, защото такива работи има тук. Може да си падна телефона. Е така са влога. Както и да е. Чуя се дали ви качвам тези неща, честно така. Честно ви казвам. Ще е яко, ма ще е кринч. Ма не ме е бе. Де. Излязахме си тук, където трябваше да излезем. Натам ходим. Е, това е лудницата, дето е голямата бяла сграда. Така де, витаме много готин. Чантичка. Чекли на супер, не знам. Много съм готин. Сега жастито ме чака вкъщи. Сядаме да почваме да обработваме клипа, да теглим музички и глупости. Идва нещо, мотор май. Те. Някакви хора, някакви деца. То жена ще ма блъсне, както да има и една кола. Така де. На 2 крачки сме. Там сме ние. И те. Ще се включа после. Предполагам с нея.